Проектът «Джаз за деца» с Венци Благоев дава възможност на малки и големи деца, както и на техните родители, да посвирят заедно с млади, утвърдени джаз музиканти, да се докоснат до тази музика и да я заобичат. От няколко години Венци Благоев приобщава малчуганите към този вид жанрово общуване. «Джаз за деца» цели да създаде ново поколение любители на не толкова популярната у нас музика. Децата се интересуват от това, което им се предложи и което им се предлага добре. За голямо съжаление, на много места, дори в училища, се предлагат други неща, които никой не се сеща, че не са полезни. Интересът съществува, децата са тук, ето вижте, те си танцуват, те усещат добрия ритъм. Така че ние сме длъжни да им предлагаме най-доброто. За да покаже, че джазът е наистина за деца, Венци Благоев бе довел собствения си син, който се включи в програмата с изпълнение на китара. Според родителите, подобен тип мероприятия трябва да се посещават, защото... Среждат много нови хора, придобиват опит и в крайна сметка това е едно забавление за тях, защото само човек, който обича музиката, може да дойде на такива места. В музикално-образователната инициатива се включиха колеги на Венци Благоев, като Теодор Петков на пианото, Димитър Благоев с китара, Димитър Сираков контрабас и Даниел Джумалийски ударни инструменти. Освен Русе, в инициативата се включиха деца от Пловдив, Благоевград, Стара Загора, като организаторите плануват посещение в цяла България.